И да, часът е 6:30. Очакваме вълнуващ ден. Нея също. Това сладурче се казва Моли и е порода йоркширски териер. Тя ще бъде модел на изключително важни снимки. Часът е 6:30, нямам никакво време, трябва да приключа в 8, така че тя веднага влезе в баня. Дрес-код лилаво и розово. Предупредена съм да я направя много сладка. Нещо като кифличка. Цветовете по красивата й глава ги направих с нощ. Да не ставам днес в 5, всъщност аз станах в 5, да не ставам в 3. Нямам много време да постригам, така че ще наблегна на главичката, на цветовете и на буклите. Прическата ще бъде азиатска, както виждате. Мисля, че на нея страшно много и отива. Това куче е толкова приказно и послушно. От години се греша за нея. Голямо удоволствие. Тук сега трябва да ми се получи една хубава усмивка, тъй като самото куче усмихва всички. Не знам дали ще ми стигне времето да я направя както ми се иска, както всъщност си я представям. И както знаете, главичката е черешката. Затова и ще й обърна най-много внимание. Имам около половин час, докато дойде екипът, така че приключвам с основното. Време е за красивата розова рокля. Ще я облека преди да довърша главичката, за да не й разваля прическата. Както вече стана ясно, визията е на принцеса. Вързах косичката й горе и сега тази дълга красива опашка ще я разделя на няколко кичура. Всеки един по-отделно ще навия с маша, за да има красиви букли като на кукла. Моля е много послушна, но въпреки всичко аз много внимавам. Разделих на 4 кичурчета, които навих. Сега леко ще ги фиксирам с лак за козина, за да издържат максимално дълго по време на снимките. И идва ред на панделката, голяма като сърцето на Моли. И тази кукличка вече е напълно готова. Остават само 5 минути до 8:30, което означава, че успяхме. Успяхме, защото Моли беше прекрасна и послушна. Като гледам каква е кукличка, силно вярвам, че екипът ще я хареса. Време за целувка и ето, че те пристигат. Цялата Олилия Пачорски са тук. И както очаквах, те я харесаха много. Много съм изненадан, много интересно място. Слизавам си, за първ път попадам на такова и разбирам, че има. Как беше посрещането? Ти добре ли си? Ракия, баница, гледай каква прическа, гледай каква красота, фризьорката ти е страхотна. Мадама. Ами такива са моите клиенти, прекрасни. Посрещат с домашна баничка и ракия. Екипа да му е сладко. Аз благодаря за милите думи, за мен беше чест и удоволствие. Очакваме продължението. Благодаря, че гледахте до края. Надявам се ви беше интересно.